Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги! Колегата от ДПС заговори за игра на популизъм. Колеги, имахте възможност между първо и второ четене, според вашите разчети, да направите предложение за 10 лева субсидия на глас. И точно липсата на такова предложение показва и популизъм в говоренето ви. Говорим и за референдум, но все пак този референдум не е задължителен за Народното събрание. Чухме и шоу-програма, имам чувството, че Народното събрание става заложник на една шоу-програма. Колегата от ГЕРБ говори за плащане на политическа цена. Тук говорим с сегашният закон и с сегашното заплащане, не за плащане на политическа цена, а за плащане цената на демокрацията. И все пак, когато говорим за популизъм от страна на ДПС, да не забравим, че вие предложихте партиите да минат в ръцете на бизнес, и то не много бял в България, с вашето предложение. Това, което ние в момента предлагаме, е с една единствена цел – да защитим политическия плурализъм. Защото ако не го направим, господин Цонев, ще превърнем политическия живот в корпоративен диктат. А съм сигурен, че точно това вие искате, защото съм го казвал неведнъж от тази трибуна. Вие сте най-корпоративната партия, най-безпринципната, и това, което правите, е лицемерие, защото в този парламент вие сте в скрита коалиция и с ГЕРБ, и с Обединени патриоти. И завършвам. И понеже господин Цонев говореше нещо за дърпане на езика и че защитава българските мюсюлмани, господин Цонев, вие никога не сте ги защитавали. Вие винаги сте стояли върху техния гръб, потискали сте ги, за да седите в тази зала и да се облагодетелствате финансово и корпоративно, като корпоративна партия. Господин Мирчев,